Близо 12 800 рискови лица са посочили касови наличности над 100 000 лева в годишните си финансови отчети за 2020. Освен, че ще бъдат проверени, рисковите лица ще получат и имейл или обаждане от НАП, припомнят от офиса на приходната агенция в Русе. Данъчните инспектори вече започват проверки и ревизии на близо 2500 дружества, които преброяват, описват и сравняват суми в касата с посочените в счетоводните отчети. Наред с контролната кампания на място, рисковите лица ще получат електронни писма или обаждане от информационния център на НАП. По този начин приходната агенция насърчава фирмите доброволно да прегледат отново счетоводните си документи и да направят корекции в годишните си финансови отчети, в случай, че са допуснали някакви неточности. Дружествата, допуснали технически грешки, могат да се възползват от предоставената им възможност да коригират сами данните и да подадат счетоводните си данни отново. От НАП отчитат положителен ефект от кампанията през предходната година върху поведението на дружествата. В резултат на проверките много от тях са разпределили дивиденд и са платили данъка за това, а други са коригирали годишните си финансови отчети.